Прекрасна къща на 15 минути от София в местността Гладно поле. Къщата се намира точно до гората, което позволява паркирането на няколко коли отпред извън двора. Къщата притежава ток и всички документи за продажба. Виждате 5 птички. Последна къща. Граничи с Букова гора. И в двора са засадени много овощни дървета. Местността е близо до село Крушовица. Планинска, с приятен климат. В района са доста вили и къщи за целогодишно живеене.